Вики, ще ти разкажа приказката за пилето. Да. В една висока планина имало гнездо на орел. Имало няколко яйца, едно от които за нещастие излязло от гнездото, претъркулило се по склона надолу и паднало в кокошарника в близкото село. Яйцето било отгледано от кокошките, излюпило се и започнало да живее така, както обикновените кокошки. По цял ден обикаляло двора и нищо особено с живота му не се случвало. Обаче орлето пораснало и в един момент започнало да осъзнава, че нещо не е наред с него. Гледало небето, виждало как другите птици се реят, как летат, как прилитат и искало и то да бъде като тях. Когато споделило на кокошките, те са заласнали от смях и казали: ти никога няма да бъдеш такава птица. Ние сме кокошки, ние не летим. Ние си седим на земята и никога не виждаме небето от високо. И така минало време и орлето продължило да гледа към своите истински роднини. Но всеки път, когато заговорил за мечтата си, другите му се присмивали. И така орелът се научил да вярва в това, което му казвали. Минало време, той спрял да мечтае и продължил да живее живота си като пиле, до момента, в който умрял. И тук поуката каква е? Че човек става такъв, какъвто вярва, че ще стане. Ако мечтаеш да си орел, следвай мечтите си, а не слушай какво ти казват кокошките. Вики, хареса ли ти приказка? Да. И на Вики му хареса. Успех!